Шахът може да бъде полезна игра за деца с аутизъм, тъй като развива когнитивните им умения, като памет, решаване на проблеми и логическо мислене, и е особено подходяща за деца със специфични интереси и необходимост от структурирани дейности. За да се адаптира играта, е важно да се намали сложността, да се използват визуални опори, да се дават ясни инструкции и да се предлагат варианти на играта като мемори шах или адаптирани варианти на морски шах. Ползи от играта шах за деца с аутизъм. Развитие на когнитивните умения. Шахът стимулира паметта, логическото мислене и способността за решаване на проблеми. Специфични интереси. Много деца с аутизъм проявяват силен интерес към системи и правила, което прави шаха подходяща игра за тях. Структура и предвидимост. Играта предоставя ясна структура и правила, които могат да бъдат успокояващи за деца, нуждаещи се от предвидимост. Адаптиране на играта. Опростяване на правилата. Започнете с по-малка дъска и по-малко фигури, или играйте само с пешки, за да се усвоят основните движения. Визуални опори. Използвайте карти с визуално представяне на ходовете на различните фигури. Ясни инструкции. Давайте кратки и ясни инструкции, като се фокусирате върху една стъпка в даден момент. Насърчаване на последователността. Използвайте варианти на игри, които включват запаметяване на позициите на фигурите, като например мемори шах. Постепенно въвеждане на сложност. Когато детето усвои основните правила, постепенно въвеждайте нови фигури и по-сложни стратегии. Адаптирани варианти. Вместо традиционния шах, може да опитате адаптиран вариант на морски шах, с повече визуални опори и прости правила. Има няколко интересни казуса, които подчертават използването на шаха в психологията. Например, един от казусите показва, че изучаването на шах може да помогне на децата с аутизъм да подобрят своите социални и когнитивни умения. В това изследване в училище за деца с аутизъм е приложена програма за обучение по шах. След няколкомесечно участие в програмата децата показали значителни подобрения в уменията си за решаване на проблеми, както и подобрено социално взаимодействие с връстниците си, Есокечен, 2014. Моят 25-годишен опит показва, че деца с различни способности могат да играят шах. Шахът е уникален с това, че по време на играта ангажира едновременно две полукълба на мозъка. Следователно всички деца постигат успех, независимо от начина на мислене, обяснява Светлана Чередниченко, международен гросмейстор, световен шампион по шах за девойки, която тренира деца повече от 25 години. Видеопрезентацията е изготвена от старши ресурсен учител Веселина Башова. Допълнителна литература. От интернет. Трудове на професор В. Ематанова.